телевизия Европа, Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. 19 февруари е днес. Това е датата, на която от години българския народ отбелязва с прискърбие и с едно горчиво припомняне величавия подвиг на Васил Левски на 19 февруари 1873 година. Той е обесен. По това време това са затънтените покрайнини на София. Днес, разбира се, е центъра на една голяма европейска столица, в която живее народ, който и има, и няма много общо с онези българи. Онези българи, които така и не са разпознали в образа на Васил Левски неговото историческо величие и стойност. Онези българи, които не са си мръднали особено пръста, за да направят опит да го освободят от османския конвой. Това са същите българи, които 3 години след обесването на Васил Левски се изпозалостват по къщите си в Копривщица, Оборище, Поибрене, за да не излязат и да не би случайно да поемат риск да ги включат в априлското въстание. Днес пък българите са в една много особена ситуация. Води се дебат дали да бъде канонизиран от Българската православна църква като светец Васил Левски, или просто той е един от българските национални герои, без да има нужда от такава сакрална проява с канонизирането му. Няма да коментираме това. Това е част от нещо, което може и да е проява на историческа гузност от страна на българите, може и да не е добро познаване на смисъла на дейността на Васил Левски като човек. Човек с всичките му човешки характеристики, слабости, плюсове, психологически особености, физическо излъчване. Водил съм спорове преди време как трябва да се отнасяме към нашите герои, като към недосегаеми канонични образи, в смисъла нищо не можеш да кажеш, което да хвърли петънце върху него, или като към хора, които са били живи, които са водили нормален човешки живот. Мой гост сега е Светослава Рудолф. Тя е журналист. Написала е и издала една книга чрез издателство Сиела, която се нарича Годениците на Васил Левски. Това са жените на Васил Левски. Жените, които са го обичали, които той е обичал, с които е имал отношения. Отгоре виждате, пак ще ви покажа, мистерии и факти. Защо мистерии, защо факти? Защото тази част от живота на апостола е била обвеяна с мъгла, нещо повече. Поддържано е целенасочено мълчание. Няма личен живот, няма отклонение, едва ли не е без емоции, освен емоцията към България. Обаче се оказва, че не е така. Добре дошли. Здравей. Тази книга може би ще предизвика, би трябвало да предизвика бурна реакция. Да. Много хора ще скочат, че кажат откъде на къде. Годеници. Вече го направиха. Направиха вече ли? Стана, да. И какво? В интернет. Ами, поляхаме с... С помина. Да. Защо? Защото пишеш, че той е имал личен живот, че е живеел като мъж, че е харесван и е харесвал жени. Да, оказа се, че те ме упрекват за самия факт, че съм засегнала тази тема, дори без да са прочели книгата, защото книгата току-що излезе. Тази книга сензация ли трябва да бъде? Като сензация ли е замислена? Аз не съм я мислила като сензация и не съм я писала по сензационен начин, поне така си мисля аз, тъй като много внимавах и много се пазех от това
да не звучи книгата жълто. И специално внимавах в начина на писане, за да не изглежда самоцелно, да не бъде търсене на някакви ефтини сензации. Но според мен, колкото повече опознаваме Левски, той толкова повече ще ни харесва. Всъщност, историите с невероятни девойки, които той има, той все пак е бил съвсем нормален мъж, тези истории по никакъв начин не го зле поставят. Даже смятам, че още повече така му се увеличава ореола на страхотен мъж. Увеличава му се ореола, защото му придава най-естествените и красиви човешки характеристики. Обаче, малко по-конкретно за работата ти по книгата. Документален материал има доста изобилен. Трудно ли беше да се изнамира? Много трудно беше и част от нещата, които исках да открия, не успях да открия. Не успях да открия абсолютно всичко, което имах намерение. Но доста пък факти и документи открих, които не очаквах. Например? Какво неочаквано откри? Открих първия път, когато Захари Стоянов е узнал за този годеж. Макар че според мен той узнал още когато е обикалял около Карлово и района, тъй като главният годеж, нали, единственият годеж всъщност, който Левски прави, е в едно село Аджар, сега Свежен, което е на 20 км от Карлово. Захари Стоянов ходи там, обикаля от човек на човек, познава съратниците му. Не може да не е знаел той за Ана, монахинята Евгения в Карлово. Не може да не е чул и за този годеж. Но да допуснем, че не е разбрал, което е много малко вероятно, тъй като самия Левски тези неща не ги е криел. То по негово време това не е било някаква тайна. Даже обратното, годежа се прави публично пред 5000 души. И което е селото. Тогава то е едно огромно село. Много значителен център на културата и на и икономически център. Така че това не е било тайна по негово време. Целият проблем е, че Захари Стоянов решава да тези всички факти, които той знае, не само за Левски, но и за другите революционери, да ги премахне, да ги заличи, да ги скрие и започва да изгражда съвсем целенасочено митологията за нашите национални герои с оправданието. Нали, той има мотив. Той казва така, не го цитирам точно, че след 5 века робство ние имаме нужда от национални герои. Остра нужда, а нямаме такива. Защото нали, не сме ги произвели. Това го цитираш ти, това нещо е много интересно. И той го прави. Дълбоко погрешно от гледна точка на нашето разбиране, защото едното не изключва, другото не изключва подвига. Не го изключва и Захари Стоянов, аз го упреквам и не само аз, което аз съм просто един журналист, не съм чак такъв фактор, но самите историци, които се занимават с Левски и с Ботев и с Възраждането, не се опират често, даже не го смятат за меродавен източник. И той има много критики, включително книги написани срещу Захари Стоянов, с желание да коригират това, което той е написал, а не с някакво чисто емоционално желание да го умаскарят като писател, в никакъв случай. Но той е подменял исторически факти, да, обаче... което не е окей. Okay. Захари Стоянов е един от много, макар и очевидец, съвременник, той е познавал тези хора, но освен него има и други. А какво се е получило в десетилетията и столетия история от тогава? Някак си мълчаливо българската историография приема като норма да говори за Васил Левски като за... просто героя, сакрализирания, който обаче няма личен живот. Никъде поне не е екстраполирано, не е показвано, че е имал някакви връзки. Между другото, за разлика от Ботев, който си има венета и така нататък, макар че и при Ботев неговата връзка любовно-семейна е
да не кажа деформирана, преподчинена е на идеята за революционната кауза. А всъщност Ботев се жени, между другото, сега излезе една книга, голямо съвпадение, издателство Персей издава книга. Чух само рекламата, но аз веднага ще си я купя тази книга. Страшно ме заинтригува. Съвпадение за жените в живота на Христо Ботев. Да. И това, което разбрах от рекламата до този момент, е имал три жени. Даже се казва три съпруги, но дали се е женил, това не мога да кажа. Аз мисля, че по-скоро не са съпруги и той не е женен за тази, която е известната, Венета. Той не е женен, той няма брак фактически с нея. Те си съжителстват. Те си съжителстват, а тя е по-голяма от него и разведена с дете. Значи, представи си в онова време, на него въобще не му е било проблем това. Живее си с нея, даже и посвещава стихове, ние знаем, писмо. А добре ли тук, това е много интересно в твоята книга. Почваш, нали, точно с една критика към Захари Стоянов, който скрива личния живот. После обаче има нещо, което е много интересна градация. Изгорите, т.е. жените, които имат, а той е бил красавец в интерес на истината, Левски, нали, как са го харесвали, как той е харесвал жени. После тази ключова Йова, Боюклиева, от Войнягово. Да. След това обаче той е като градация наистина. Изгорите, влюбените, монахините. После имаме вдовиците и съпругите. Тоест, той е имал в едно такова, да го наречем, социологическо поле като характеристика на семейно състояние на жени. Той е имал връзки с всякакви от девойки, съпруги, вдовици, монахини. С съпруги специално казвам, че не е имал. Аз не попаднах никъде на негова връзка с омъжена жена. Значи, тук трябва да направим такова уточнение. Нямаше и слух дори. Не връзка или слух, но просто те са били част от това женско харесване, макар и да не се проявява през класическа женско-мъжка връзка, е намирало израз и в подпомагане на неговата дейност. Дори аз от твоята книга разбрах нещо, което е много интересно. Признавам си, не го знаех. Женски революционен таен комитет прави. Да. Това е изключително. При това в един манастир. Да, манастир. В Самоковския девически метох. Какво да кажа? Сега, жените са го обожавали. Това е което се получава, защото той е бил изключително обаятелен като мъж. Във всеки един момент, в който той се появи, той става център на внимание, задължително. Пее, играе хоро, забавлява хората и почва да ги омагьосва за революционните комитети. Цялото му поведение е изключително привлекателно за една жена. Тоест, тя вижда един не само харизматичен мъж като мъж, но още в момента вижда, че той е герой. И това и създава в нея... Няма начин да не се влюбиш в такъв персонаж. Много интересно обаче ми стана... Те до ден днешен жените се влюбват само при мисълта за Левски. Има такива писания в книгите на музеите. Те се обръщат към него като към жив човек, който стои пред тях и те са влюбени в него. Така пишат в книгите за посетители. Добре, това е много интересно от днешна гледна точка. Как е влизал и как е излизал от интимен контакт? Примерно, в онези времена годежа е вид обвързване. Нали? Да. Това означава ангажимент. Или да връчиш там цвете или нещо ритуално, значи се вричаш. Да. И жената приема това нещо. В един момент тук описваш, мисля, че точно Сьова, как тя казва, ти няма да ме вземеш, няма да се омъжиш за мен, ти имаш друга кауза.
как става излизането? Има ли разочарования, скъсвания, драми? Попадна ли на такива неща? Той излиза общо взето по един и същи начин. Изчезва. Той просто изчезва без предупреждение и това е, което е доста смущаващо. В смисъл? Ами... Не им казва с Богом. Не, не им казва с Богом. Просто изчезва. Да, изчезва, но все пак... тези, и край. Тези, да. Било, каквото било. Изчезва, но той изчезва не защото е някакъв подлец. Все пак тези жени знаят той с какво се занимава. И са могли да предположат, че нещо му се е наложило, за да изчезне. Изчезва не само не веднъж, в смисъл няколко пъти от такива връзки. Както и с тази жена, за която се сгодява Гена Бонина от Свежен. Да. При нея също той изчезва. Обещава сватбата, правят една неделя годежа, след една неделя се планира да е сватбата, там попа, кмета, всички чакат. Чакат, и той отива до Карлово и казва, аз отивам да взема документ Вула, Вула се казва документа, който е разрешение за сключване на брак и ще се върна след една седмица. Подарил и направил е подаръци, купил я рокля и не се връща. Ама след това той е ходил в Карлово пак. В смисъл, той не се връща при жените. Не, при жените не се връща, да. Но като прави комитети, той се връща, той обикаля. Така е, но при жените не се връща. При самите жени не се връща. А, добре, има ли данни, че, примерно, вече като разработил мрежата от тайни комитети, се връща, негова бивша приятелка разбира, че е там да отиде да му дигне скандал. Не, не, в смисъл, чисто човешки си говорим сега. На скандали не съм, на женски скандали по-точно не съм попадала, но виж сега, той се връща след много години и обикновено тези жени вече са се омъжили. Омъжили се. Да, а каква е съдбата на тази Гена Бонина? Гена Бонина... Бонина, да. Тя... след като той не се връща, за обещаната сватба, а годежа, както казах, е станал пред цялото село с хора и така нататък. Тя отива при свещеника, който я е препоръчал за годеница. Историята е такава, че в началото всъщност този годеж се прави формално от Левски. Поне така е замислен. Да. И той от един негов съратник в съседно село, поп Данил, поп Василев, той е много голяма фигура. От отец Паисиево, днешното отец Паисиево, там е бил този свещеник, голям революционер, цялото му семейство е участвало във всичките революционни дейности. Бих искала да кажа, че този свещеник го годява не веднъж. Няколко пъти. Ама свещеника не извършва ли грях, след като веднъж го годява провал на годежа, втори път, трети не, път? Не, значи той при всичките тези годежи, жените са знаели от самото начало, че формално. Това е правено, за да има легитимация Левски, някъде в някое село или градче, да се появи, уж че е годеник на някоя жена и така... Е, това е саможертва на жената, да, в уния саможертва, време. Да. А има ли, се извинявам се, наистина данни за някакви контакти, които да надхвърлят формалността? Специално с тези жени, с които поп Даниил, поп Василев го е правил, няма никакви данни. Тези годежи даже не са и описани в църковните книги. Те са просто така извършвани формално за пред хората. Включително издирих, оказа се, че той е сгодил Васил Левски за една от дъщерите си. След да. Това обаче той решава, Левски решава да отиде в съседното село Аджар, което е много специално село. Да. И тогава поп Данил, поп Василев каза ми и там ще направим един годеж.
обаче истински, те го правят наистина, и тогава намира тази девойка, Гена Бонина, и му я препоръчват. Обаче те се харесват. Да. После се оказа, че тя го е крила, имало е там при нея скривалище, оставил я документи. Много по-голяма е дейността на тази жена, освен да бъде участник в Годежа. Ще направим едни новини, той да ги направим и да не ги направим, те ще си тръгнат от само себе си, така че кратка пауза и продължаваме.